Здравейте, приятели! Аз съм Gripperface и сега ще ви покажа Critical Ops. Тя е нещо като Counter-Strike, но за телефони. Ето я. Така. И ще чакаме да зареди. Още малко. Защото тя е малко по-бавно зарежда, но е доста яка. Още малко, айде. И така, тук влизаме в това. Така, това не трябва. Чакай, влизаме при Quick Play. Това е бърза игра. И се джойме в този сервер. Дефус лекции. Лекции или какво е? Не знам какво пише тук. Легаци. И изчакваме. Това малко по-бързо ще зареди. Ето го. Само трябва да зареди. Още малко. Ето. И от кои да сме? От контртерористите искам. Сега ще изчакаме да ни пусне. Пусна ни. Have the bomb. Значи имам бомба. И трябва да хода при... да я сложа. Май сме самички в този сервер. Само това мога ви кажа. Май никой не му се играе в момента. Изчакайте. Не тук. И тук отиваме при Ато. Често казвам, не съм слагал преди бомба. Не знам дали имам изобщо бомба. Мисля, че ето е. И цъкате това, слагате бомбата. И бомбата е сложена. Чакаме и гърми. Трябва да изчакаме малко. Ако искате някъде да се скрием. Ето тук може да разгледаме малко. Маски има някакви тук. Не знам какви сте. Тук някакво пола. Да гледаме как ще гръмне. Още малко. Ще гърмя за пистолет. Ох. Това заболя. Assault Rifles. Ето такова ще купа и един тия пистолети. Мисля да с пистолетите. Май има вече един. Пак отиваме приятно. Да заложим бомбата. Там пак ще седиме. Така. Нали видяхте, влизате така. И така. Заложихме бомбата. Пак ще я целя. Нещо вадим. Така,
пак умряхме, но беше добре. Тук има и гранати, да ви кажа. Ето не е стрелно. Ето е пистолетче. Не, М4-ката ми трябва. Да, М4-ка да си е така зарежда. Tu може да си гледате оръжието. Така. Я да отидем при Б да видим какво става там. Там изобщо дали може да слага бомба. Спомняте ли си, взех ли бомбата сега? Мисля, че я взех и отивам при Б-то. Майко, треба. Готови сме, може. Я ли надупчи? Бягай, бягай, бягай. И сега ще избухна. И това беше от мен. Показах ви играта. Казва се Critical Ops. Много е готина. От това си купувате оръжие, от тук стреляте, от това скачате, от тук клякате и това ви е картата. Едни червени точки, ама тук ги няма, защото няма други играчи. Те са лошите, по-точно терористите. И така, това беше играта, това е от мен. Чао, аз съм Creeperface. Ако ви е харесал клипа, се абонирайте. Ако много ви е харесал, ако много ви е харесал, го лайкнете.